стана време да прекарваме автобуса. Сега трябва да направим кордон и да го докараме. И после той да го гарира вътре, защото не знам как ще стане. Това са най-тежките акумулатори, които съм мъкнала някога. В смисъл, виждате с колкото BMW, багажника на BMW-то. Как сме? Здрасти! Делегацията е Всички са на линия. строени. Подстрой. Подстрой. Инструктирани и не чак толкова. Трябва ли да вземем още коли? С официалните дрехи. С официалните дрехи сме всички. Не знам, падна акумулатора на винтоверта. Не, винтоверте. Вие да вземете. Еми, той е за това да няма Цветан. Трагедия. Не. Това е много ненадежно нещо. Не можем да запалим. Само си платихме билетчета. Си останем тук. Да. След 1 час имаме звук и надежда. И хрема. И студ. Слънцето изгасна, така да залезе. Но надеждата все още я има. Въпросът е рейса да не изгасне. И да не изгасна някъде из града. Дай! Дай! Ма дидем да купим още нафта. Абе, той нафта има да отрепен. Запалихме. Запалих. Дига му се яко в главата. Той седи отзад пътият. Ти го таковаш ли, бе? и го пуша с Пушваш го отзад с сажите. Невероятни сме. Страхотна неделя. Студена страхотна неделя. Не, след малко иде. Той ще загрее. Тук рейсаджията разбра къде са бутоните. Няма никой! Сега ако разберем как се падат фаровете, ще е страхотно. Защо волана издава такъв звук? Също е загадка. Не! Ето ги фаровете. Той карал ли е по сняг? Да, ето тук напред-назад 2 метра. Сетих с църба, че да удари викам колата. Страхотни сме, тук сме! Живи сме! Тук вече не знам как ще стане. Това нещо трябва да отиде. Там. Как от тук ще задере? Опа! Тук горе! Яла се ти. Тук е много зле. Не мое, тук е опрял.
изчезнаха скоростите, човече. И то автобуса затапа. Това е скандално, човек. Цялата улица е затапена. Падна шибания акумулатор. Аз съм в потрес. Какво се случва? Мисля, вие такова нещо виждали ли сте? Ето, човек, който отбива движението. Навън е 5 градуса и половина. Страхотно, просто невероятно. Аз не си усещам границите вече. Невероятно. Това, което се случва в момента е скандално. Абсолютно. Аз съм в шок. Излизам, че има работа. Да, излизи, че си на смяна. Отцепва Даничка пътя. Регулировчик частно работи. 50 лева на час. Саша, слагаме чист бензин, дизел. Да, бензин ще сложим. Това стана при Тимшел. Сега ли? На първия завой. Малко се качи на тротуар. Тя стана и твърда са, нали? Ще стане твърда. Дойде професионалният шофьор. Да ни покажа как се прави. Дени продължава да отбива хората. Това, че запали е невероятно. Просто искаме да го вкараме още 10 метра назад. 10 метра. И отиваме да се черпим. Еба си мамата, аз не мога да повярвам, човек! Чакай, огледалото да такова. Стоп! Абе, не, че как се вижда, бе? Не може да мине! Прав и си перфектен. Човече, това е нереално. Нереално. Майко я! Скандално, в смисъл. Какво да давам? Нафта? Светлина? Айде, идва. Това човек се състари с 30 години с мен. Скандал. Кучетата са в шок. Майко! Отзад има Мерцедес! Мерцедес има! Не помня дали ви казах какво ще правим. Трябва да изчистим всичките камъняци и гнусатаци. И тази кола да мине там покрай автобуса. Ако е възможно. И това ще е за днеска, защото е
ужасен студ, разбирате ли? Ужасен студ. И това вятър с 5 ката дрехи съм и замръзвам. В смисъл, разбира се, че днес ще завали сняг. Защо да не завали? Когато да ръкосвам, какво ми пречи да ме вали сняг? Аз го намирам за страхотно нещо. Трябва да преместим бусла. А той трябва да запали, защото все още не иска да запали. И да го свържем с тока, да му сложим климатик и да почваме да го изтърбушваме на топло. Защото вече е много студено, хора. Тук трябва да изкарам още камъни, защото ще извозват онези насипи. Сега ще ходя да ги пина. И нещо вече да влизаме на закрито. Че ми писна да ме вали и да ми студено. Ето ги. Не знам колко камиона ще са, но има си материал. Страхотно време. Виждам се края. Надявам се това да е последния багер, който влиза в двора. Не знам кой е, четвърти или пети. Пети. Това е пети багер. Ужас.